18.45. Започват новините на ТВН. Здравейте, в четвъртък, 19 септември. Аз съм Емануела Миланова. Вижте водещите новини. Три жени пострадаха при верижна катастрофа край Пантеона. Регионална библиотека Любен Каравелов отбелязва 125 години юбилей с Екслибрис фестивал. Три жени пострадаха днес при верижна катастрофа в района на Пантеона. Инцидентът стана по обяд и създаде изключителни затруднения в автомобилния трафик. От сектор пътна полиция се включиха в регулирането на автомобилите. Катастрофата стана по обед на булевард Съединение в посока центъра при червена светлина на светофара. Лек автомобил, управляван от млада жена, се удря в спрялата пред нея кола с немска регистрация. От удара чуждестранният автомобил се забива в този пред него и така катастрофата става верижна. Еми, нищо, седяхме си на светофара, отсетих удар, доста добър и всъщност аз нямам кой знае какви щети, обаче е тъс кола и тъс удари мен, а причината за това е зад третата кола. Тя е вероятно, сега не мога да давам мнение по въпроса, защото полицаите трябва да си кажат мнението. Две от пострадалите са оставени за лечение в отделението по неврохирургия. Едната е с контузия на главата, а другата с травма на ломбални прешлени. Третата жена е с лека рана на ръката и след преглед е била пусната да се пребере в къщи. На тримата водачи бяха направени алкохолни проби, които са отрицателни. Съвместна акция за проверка на велосипедисти направиха по централната улица Александровска екипи на пътна полиция и сдружение Вело Русе. Инициативата цели да се заостри вниманието на колоездачите върху сигурността. Акцията е под мотото «Безопасно придвижване с велосипед» и се прави в 6 града на страната, съвместно с Министерството на вътрешните работи. Основният проблем на колоездачите се оказва не само липсата на велоалеи в града ни, а и фактът, че много от тях се движат рисковано по улиците, коментира Колю Пазарджиев от Вело Русе. От сдружението раздаваха на преминаващите колоездачи наръчник на две гуми с препоръки за безопасност. Апелирам към родителите да погледнат велосипедите на своите деца и да бъдат така добри да похарчат 7-8 лева, за да купят по едно фарче и по един светлоотражател отзад на велосипедите, тъй като е срамно към днешно време, нали, една кутия цигари струва 5 лева, да нямат фарчи за безопасно движение на техните деца на велосипедите. По време на съвместната акция с екипите на пътна полиция за 2 часа бяха проверени повече от 50 колоездачи. Има двама санкционирани водачи на пътни превозни средства велосипеди и предупредени. Санкционирани са, защото не спазват разпоредбите на член 79 от Закона за движение по пътищата, който е регламентиран с какво трябва да са оборудвани самите пътни превозни средства, велосипеди. И проверяващите и представителите на сдружение Вело Русе бяха категорични, че подобни акции не трябва да бъдат кампанийни, а регулярни, като при необходимост да се съставят и актове. От сдружението уточниха, че в събота организират велошествие по повод 138 години от подвига на Червеноводската въстаническа чета. А в неделя ще се проведе традиционното градско велосипедно шествие за Световния ден без автомобили и Деня на българската независимост. Преминаваме на тема инфраструктура и благоустрояване. Бурни дебати за събарянето на двете сгради на 5-ти пехотен полк се разгоряха днес на заседание на Общинския съвет. В крайна сметка бе прието двата обекта да бъдат разрушени след аргументацията на кмета, че са опасни за преминаващите граждани. Категорично против решението на администрацията бе архитект Венцислав Илиев, който коментира, че макар и да не е паметник на културата, сградата е част от архитектурния ансамбъл на улица Александровска. По думите му, постройката е стабилна, според направената експертна оценка. Без съмнение, теренът на бившия 5-ти полк е важна част от града, но в крайна сметка трябва ли да събаряме всичко при положение, че тези сгради не застрашават живота на хората.
На противното мнение бе кметът Пламен Стоилов, който уточни, че има множество сигнали от граждани. Те казват, че ги е страх да вървят по тротуара, защото от покрива падат керемиди. Има пострадала жена, отпаднала керемида вследствие силен вятър при опита да ползва тротуара, който ни вследствие на това оградихме. Това е строеж от преди повече от 100 години. Там няма плочи. Това са гредореди. Покрива е изцяло компрометиран. Според администрацията, ако се вземе решение за ремонт на сградата само за да се поправи покривът, ще са необходими около 200 000 лева. За събарене ще трябват 75 000 лева, част от които могат да се дарят от фирмата изпълнител. Като допълнение Стоилов коментира, че постройката ще остане да се обитава от клошари, а с необходимите за ремонта 400 000 лева могат да се свършат други неща за града. Той пое ангажимент да направи опит да задължи фирмата при бъдещ строеж да се запази външния вид на сградата, който да се впише в цялостната визия на централната улица. На мястото, според община Русе, трябва да има паметник и музей на 5-ти пехотен полк. Живущи в района на Касева чешма се оплакаха от ужасното състояние на инфраструктурата. Там буквално улиците приличат на офроуд писта и дори линейките отказват да влизат в района. Наш екип се увери на място по какви улици са принудени да се придвижват хората от квартала. По-голямата част от улиците в Касева чешма приличат повече на лунен пейзаж, отколкото на място за движение. От това се оплакват близо 40 семейства, постоянно живеещи в района. С изключение на централния път, по който се движат автобусите, останалите улици, доколкото могат да се нарекат така, представляват чудесно трасе за любителите на офрода. В това се убедихме ние, като само уменията на водача предпазиха автомобила от поражения. Плащаме данък смет, контейнер да виждат някъде? Няма, нали? Не си го чантичките и го носим в града. Или надолу на 1 километър. Не дай си Боже, падне на педа сняг, всички дупи се запълнят и на линейка не може да дойде. Преди 2 години стана пожар горе, се запали, поляната беше необработваема земя, додоха пожарни, сега няма да дойдат, гаранция. Не разчитаме някой да дойде да ни го направи на готово. Ние сме готови да участваме както с някакви средства, така и с личен труд. Особено лошо е положението по улица Чемерика, която май по-добре е да бъде със старото си име Еверест. Изкачването по нея по трудност е близо до това от покоряването на първенеца на света. Някои от дупките са с дълбочина 70 см и затова линейките, служителите на фирмите за охранителна дейност и такситата отказват да навлизат в квартала. На въпрос на ТВН кога и какви мерки ще вземе общината, заместник кметът по комунални дейности Свилен Иванов съобщи, че ремонт може да се извърши едва след като влезе в действие инсталацията за компостиране на фрезования от други участъци асфалт. След като започне да работи инсталацията за компостиране на строителните отпадъци, те ще бъдат раздробявани точно на такава смес, която ще бъде удобна за такива улици. Така че през следващата година ще имаме възможност наистина да устроим повечето улици, които са вътрешни към къщите на хората. Ще пратим хора да огледат и преди зимата ще вземем някои мерки, ако трябва да се заравни нещо, за да могат хората да използват пътища. След казаното от заместник кмета не ни остава нищо друго, освен да пожелаем на живеещите в района поне до пролетта да не се разболяват и зимата да е по-мека, та поне да могат да се придвижват пеша. Новина за абонатите на Топлофикация. За сега няма да има промяна в цената на парното тази година, това съобщи ръководството на дружеството. Предвижда се модернизация, която ще подобри качеството на услугата и вероятно ще доведе до корекция надолу в цените, но новото ръководство не се ангажира с конкретен срок. Изпълнителният директор на Русенското дружество Георги Недев каза, че от август месец е въведена единна цена за горещата вода за всички абонати. Преди това стойността е била между 7 и 20 лева, поясни той. Това в отгледна точка на постъпленията, които ние ще получим, ще се отрази негативно. И тогава беше взето решение, че ние ще извършим редица изменения в технологично отношение, които ще повишат ефективността, така че ние да можем да посрещнем пък това намаляване на приходите. Предвижда се разработване на програма за лоялни клиенти, които плащат в срок сметките си. От ръководството на Русенска топлофикация коментираха, че въпреки определената от Държавна комисия за енергийно и водно регулиране цена от 73 лева и 89 стотинки за мегаватт час, русенци ще плащат с 1 лев и 23 стотинки по-малко.
3 милиона лева дължат фирми и абонати на Топлофикация. Заведените дела са над 200, като до тази мярка се пристъпва след като дължимата сума е над 150 лева. Следват новините от културния живот на града. Регионална библиотека Любен Каравелов отбелязва 125 години юбилей с екслибрис фестивал в изкуството еротиката е любов и красота. На 25 септември от 18 часа на официална церемония ще бъдат обявени наградите в 9-я международен конкурс. В фоайето ще бъде открита изложба с творбите от тази годишната надпревара и от останалите 8 издания. Ето какво разказа директорът на институцията Теодора Евтимова. Тази година този международен конкурс по екслибрис се организира за 9-ти път. Темата е еротика. Казвали сме го и друг път. Това, с което мога да се похваля тази година е, че в конкурса участват 33 държави. От цял свят имаме екслибриси изпратени. За първи път ни е изпратен екслибрис от Австралия. Уникални архитектурни детайли от дунавските страни могат да бъдат видяни в изложбата «Чудният свят на стила Ар Нуво» на фотографа Петър Шуберт, подредена в Русенската художествена галерия. Експозицията се организира от Министерство на културата, Посолство на Република Австрия и Български културен институт Дом Витгенштайн, Виена. Представените фотографии документират главните опорни точки от декора на фасадите. Русе е богат на такава архитектура и показаното в експозицията напомня на детайлите от сградите в нашия град. Петър Шуберт представя интересни акценти в своите фотографии. Те предават многообразието на фасадите в стила Ар Нуво, който допринася и до днес за привлекателността на много европейски страни. Снимки от Чехия, Германия, Румъния, Унгария, Словакия и Хърватия показват различни декоративни елементи, сътворени както от известни архитекти и художници, така и от непознати строители. Бърза разходка из Русе улавя подобни неповторими детайли и орнаменти – ластари, пламъци, вълни, флорални мотиви. Не случайно градът ни често е наричан Малката Виена заради архитектурните паметници, в които са застъпени стиловете необарок, неокласицизъм и сецесион. Попитахме русенци дали забелязват архитектурните детайли и спъстрили сградите. Знам, че Русе е най-богат на тия архитектурни орнаменти. И даже така в екскурзии, които съм ходил в чужбина, не съм виждал такова богатство, както тук е по нашата главна улица. И то голямо разнообразие по центъра от тия архитектурни орнаменти. Жалко, че много от тях вече са в окаяно състояние и не подлежат даже, може би, на реставрация. Многото запазени сгради от края на 19-ти и началото на 20-ти век придават неповторима атмосфера на Русе. Паметниците на културата са над 260, като повечето забележителности са концентрирани в центъра на града. Важно е да се полагат грижи за тяхното съхраняване, за да може по-дълго време да се радваме на тази неповторима атмосфера. Следващата спирка на изложбата фотографии на Петър Шуберт ще е в Пловдив. Ученици от 5 до 8 клас от 14 училища се включиха в регионалния турнир по спортна стрелба Сексагинта Приста. Негови организатори са спортен клуб Локомотив Т. Тодоров и Община Русе. Проявата е финансирана от програма Спорт 2013. В надпреварата се включиха ученици от Русе, Силистра и Търговище. Те си оспорваха призовите места в три категории – момичета, момчета и смесени отбори. С 25 попадения приключи 18-ти кръг на английската седмична лига по мини-футбол Русе 2013. Бяха отложени няколко срещи, които ще се изиграят през следващата седмица. ФК Базан и TM Technology завършиха наравно 4-4, а реферите надвиха хиените с 5-2. Локо Русе направи доста слабо представене в мача си срещу Колос, който завърши 5-0 в полза на Колос. Така те успяха да се изкачат в класирането от 5-то на 3-то място. Единствената среща, която се изигра вчера между ФК Русе и Кремсто, приключи при резултат 0-5 за ФК Русе, като този успех ги придвижи с една позиция напред в подреждането до второ място. Все още отборът на TM Technology е водач във временното класиране с 45 точки. Срещите от 19-ти кръг на английската седмична лига по мини-футбол ще се изиграят на 24 и 25 септември.
Благодарим ви, че бяхте с емисията на ТВН. В 19 часа и 30 минути гледайте забавното предаване «Профил Анфас», в което гостува Митко Кунчев, директор на математическа гимназия «Баба Тонка», а поводът е новата учебна година. Екипът ни ви пожелава спокойна вечер! Повторение на новините гледайте в 21.40. Предаването се излъчва с подкрепата на Няма значение какво ще е времето. С интернет и телевизия от Networks. Networks Telecommunications. През нощта на отделни места, главно в Северна България, ще превали дъжд. В Дунавската равнина и по Черноморието ще остане ветровито, с доумерен северозападен вятър. С него в страната ще нахлува хладен въздух, а облачността от северозапад ще започне да намалява. В петъчния ден в Русе ще има променлива облачност, често намаляваща до слънчево. Минималната температура ще е 9 градуса, а максималната 23. В Букурещ времето ще е без съществена разлика. Минималните температури там ще са около 8 градуса, а максималните 22. Предаването се излъчва с подкрепата на Супербърз интернет, перфектна цифрова и HD телевизия, Networks Telecommunications.